Разговаряме явно с две мажоретки, които участват на Международния танцов фестивал Пловдив, древен и вечен. От кой клуб сте, момичета? От мажоретен състав Олимпия. От кой град? Пловдив. Как протече тренировъчният процес? Ами доста трудно. В началото ни беше доста трудно. Доста дълго и изморяващо. Изморяващо дълго време тренираме за този танц и много се притеснявахме. Тази ваканция, априлската, имахме доста изморителни тренировки, на които не всички бяха, но всички, които бяха там, дадохме всичко от себе си. Какво ви хареса в организацията на турнира? Всичко. Това лайфстайл, дето можеш да гледаш кой е сега и отбелязано в зелено. Да, това най-много. Да. Журито успя ли да ви притесни по някакъв начин? Не. Мен лично не, аз съм свикнала. Аз не съм била на състезание, но не особено. Какво ви казаха хореографите след края на изпълнението ви? Ми казаха ни браво и че сме се справили много добре. Казаха ни, че сме били отлични, били сме перфектни и сме се справили страхотно. Даже по-добре от всеки. Това ни казаха. Какви са ви очакванията за награждаването до вечера? Ами, мисля, че ще вземем второ място. Или първо. Първо или второ място. Аз мисля, че ще вземем поне първо място. До вечера на награждаването ще вземаме ли медали и купи? Да! Да, ще дойдем. Господина ни каза, че имаме шанс. Дано да имаме. Първо място. Cheerleading шоу Олимпия.